ka shtedun, ke di pse jam largu, алес jum tu e besu, shumë ke po për vidim. Скъпи приятели и роднини, с радост ви каним да отпразнуваме сватбата на нашите прекрасни деца Славея и Райчо. Очакваме ви на 7 август 2025 година в ресторант Балните зали Тера от 18 часа. Ще кумуват Дивко и Ваня. С нетърпение ви очакваме. Ku jetë është pa mu, se tjera te kanë shu e lujtë